А сега преминаваме на тема технологии. Италия стана първата западна страна, която блокира ChatGPT, базиран на изкуствен интелект. За тази новина ще ни разкаже повече Мария Кръстанова в TheCube. Здравейте! Италия не само ще блокира достъпа до суперпопулярния чатбот, но органът за защита на личните данни заяви, че ще предприеме разследване срещу компанията, която стои зад ChatGPT. Всъщност, италианските власти имат сериозни опасения за неприкосновеността на личните данни, тъй като преди броени дни инструментът на изкуствения интелект претърпя пробив, след който лични данни като телефонни разговори и информация за разплащания изтекоха. Помням, че от самото си създаване през ноември 2022 година, ChatGPT се използва от буквално милиони хора. Това поради опасения не само в Италия, но и в други страни за потенциалните рискове от този изкуствен интелект, като например това, че може да измести работни места на хора, както и да генерира фалшиви новини и да не различава, че те са такива. Всъщност това причини и редица технологични фигури, включително и собственика на Twitter Elon Musk, да призоват за краткотрайно спиране на развитието на изкуствения интелект. Но всъщност дали други страни ще последват италианския пример? Броени дни след като Италия окончателно заяви решението си, Европейската организация на потребителите нареди на всички свои подчинени институции да проучат детайлно как точно работят въпросните чат-ботове. Лично заместник-председателят на организацията заяви, че хората все още не сме готови за подобен тип технологии. Тя добави още, че макар Европейският съюз да подготвя първото в света законодателство, свързано с изкуствения интелект, то би могло да влезе в сила евентуално след 4 години. Иначе регулаторите във Франция, Германия и Великобритания заявиха, че ще проучат детайлно въпроса, като конкретно този в Франция се е свързал с италианските си колеги, за да проучи повече и да научи повече за основанията им. Припомням, че ChatGPT вече е забранен на територията на Иран, Русия, Северна Корея и Китай. И още нещо интересно за финал. Какво се случва в момента в Италия? Италианският надзорен орган заяви, че компанията, която стои зад ChatGPT, разполага с точно 20 дни да разреши проблема с личните данни. В противен случай трябва да плати обезщетение в размер на 20 милиона долара, което представлява едва 4% от годишните им приходи. Мария Кръстанова с интересна новина в TheCube. А след малко са новините. Останете с Евронюс България.